Програмата Пробуден родител е преди всичко за онези родители, за онези майки, които търсят, четат, обучават се, интересуват се, питат и все пак усещат, че някъде там нещо липсва. Темите на Пробуден родител са онези казуси, които са се утвърдили през годините в взаимодействието и в общуването ми с родители. В първо ниво темите са насочени към опознаване на детския свят и на детската същност. Първият модул е с тема да проговорим на детски, в която ще разкажа малко повече и ще обсъждаме казуси, свързани с детската агресия, с ината, лъжата, манипулацията и поведението в ранното детство. Вторият модул съм го именувала "Не ме питай дали съм интелигентен, питай ме как съм интелигентен". В него ще обърна повече внимание на разликите между функционирането на мозъка на дете и на зрял човек. В третия модул ще обърнем внимание, ще разгледаме въпросите през призмата на семейната динамика, ролята на майката и на бащата, стиловете на възпитание, значението на разширеното семейство, баби, дядовци и други роднини. Второто ниво, което ще започне през есента, отново с месечни срещи в продължение на 3 месеца. Ще обърнем поглед повече към нас самите. Първият модул е с темата за пускането от майката, допускането на бащата, адаптация, социализация, самостоятелност и как да подкрепим детето към своята независимост. Следващият модул е свързан с границите. Изкуството да казваш не, без да изпитваш вина и без всяка една граница да бъде борба за теб самата. В третият модул отново ще разгледаме семейната динамика, но вече през фамилната констелация, през травми и блокажи, които всеки един човек носи със себе си, и ще ги трансформираме от тежест в нещо, което ни подкрепя и ни движи напред.